Само 25 и 26 януари 4 алоета заедно с една коластърна капсули са с супер голямо намаление с цели 34% отстъпка. Само вижте. Ето, комплект от 4 броя. Тук са показани 5, защото между всички тях може да избирате, но реално избирате две от първите два вида и две от долния ред и заедно с коластърна капсули. Спестявате цели 157 лева и 20 стотинки от този комплект и благодарение на този комплект с алоe вера и коластърна капсули, вие се грижите за своя организъм по един брилянтен начин, защото подобрявате метаболитните процеси, подсилвате имунната система и в крайна сметка започвате да се чувствате много по-добре в кожата си, много по-енергични, подобрявате перисталтиката на червата, като цяло се подкрепите с много полезни вещества и много енергия. Ето вие виждате описанията на всичките продукти, които се съдържат в този комплект. Можете да изберете 4 гела за пиене, заедно с коластрата на капсули на ето тази цена, която виждате в момента. Промоцията важи само от 25 до 26 януари и за целта ви оставяме линк в описанието, за да кликнете, да разгледате и да направите своите поръчки. А ако желаете в дългосрочен план и занапред да си пазарувате и искате още по-изгодна цена, с удоволствие ще ви съдействам. Тогава в такъв случай ми пишете на лично съобщение, за да ви дам още по-изгодна цена, да ви дам достъп директно до завода и оттам насетне да си имате свой собствен профил в компанията, да си вземете продуктите с допълнителна отстъпка и занапред да си пазарувате с максималната отстъпка. Как да стигнете до тук? Ако сте попаднали, ако сте отворили сайта ни aloeverabg.net, ето го, aloeverabg.net, ето така изглежда началната страница. Какво правите? Отивате тук на промо и на супер мега яки, или другият вариант е ето тук директно на жълтия бутон да натиснете на супер мега яки. Какво се случва? Отваря ви се тази категория и ето на първо място виждаме този комплект. Кликаме на него и вуаля, можете да разгледате и да прочетете, да пишете, да звъннете, да се поинтересувате. Всичко, от което се интересувате, ние ще ви отговорим на всичките въпроси и в крайна сметка целта ни е да ви дадем стойност, да ви дадем наистина възможност да се докоснете до ползите. Не ни е целта непременно да ви продаваме, защото ако нямате нужда от тези продукти, по-добре не си ги купувайте, защото няма смисъл да пиете нещо, от което смятате, че няма нужда. Така че оставаме на разположение. Периода на промоцията е от 25 до 26 януари 2024 година, а линка е в описанието.